Дами и господа, говорим си помежду си, че живеем в много драматични времена. Какво ли не се случва вече? Остава само извънземни да каснат и не съм сигурен, че ако каснат извънземни, ще им обърне внимание. Войни, борба с пандемията, която затихва, дай Боже. Има деца, като момиченцето, което ще видите сега, което гледа света през малките си очи. Със сигурност много се чуди на възрастните, на техните проблеми, на техните драми. Защото Кристина Газиева ще ви запознае с Ралица. Ралица всъщност е едно детенце на 4. Точно така, Светло. Което здраво стиска живота в ръцете си. Защо? Ралица, която и нашите зрители виждат в момента. Виждаме я колко е прекрасна. Красавица. Тя страда от рядката, изключително рядката и нелечима болест. Синдром на Ли. Което означава, че за нея всеки един следващ ден е подарък. Нейните родители също осъзнават това, че всеки един следващ ден може да бъде последен за тях. Но въпреки тази мъка и въпреки шока от приемането на тази рядка диагноза... Колко деца в България са с тази диагноза? Тя е единственото живо дете с тази диагноза. Много накратко, какво представлява болестта? Просто казано, митохондриите в клетките не произвеждат достатъчно енергия за организма и тя всеки ден губи своите способности. Губи способността да се усмихва, губи способността да плаче, губи способността да се движи. Тя в момента пълзи, изморява се. Но нейните родители, които са изключително интелигентни хора, млади хора от България, в момента са се свързали с учени от Съединените щати, които са на етап разработване генна терапия за тази болест. Дали тя ще бъде успешна, не е ясно. И родителите осъзнават това. Също така осъзнават, че не се знае дали Ралица ще може да дочака тази терапия, но те са длъжни да опитат и да помогнат тази терапия да бъде факт в бъдеще. За другите деца. За да помогне на други деца, които един ден ще се родят със същата диагноза. Ами... Освен да кажем на нашите зрители, че сега ще видят нещо, което ще ги докосне истински и ще чуят думи, които ще запомнят. Това е и идеята на спасените с Криси. Гледайте. Село Климентово, близо до Варна. Зад стените на тази къща живее едно 4-годишно момиченце, а този прозорец е връзката и със света. Ралица трябва да живее изолирана, защото всеки контакт с външния свят може да бъде пагубен за нея. Най-силно е чувството на страх да ни я загубим, защото Ли синдром е с ужасно мрачна прогноза. Продължителността на живота е максимум 10 години, при някои много по-кратко, понякога само месеци. Когато чуеш думите на лекаря, че няма лечение, просто да се прибереш вкъщи и да гледаш как детето ти умира, да, можеш да избереш безсилието, но може да избереш и другия път, по който аз, Николай и Изабела поехме. Ние искаме да доведем до промяна, да преборим тази диагноза. Нашата надпревара в момента е с времето. Синдромът, нали, опитва да вземе своето, а ние се опитваме да го преодолеем. Надяваме се, че ние ще стигнем първи финиш. Всичко започва като в красива приказка. Той е млад доцент, инженер и преподавател по електроенергетика в Техническия университет Варна. Тя – красиво момиче, което избира същата специалност за свой професионален път и вече прави докторантура. Тя ми беше студент. Направи ми впечатление с това, че на няколко пъти ме коригира, когато аз извеждам формули на дъската. Да. И когато приключиха професионалните ни отношения, тогава имахме първа среща, това беше в началото на 2016 година и една година по-късно се оженихме. Ралица се появява на бял свят на 2 юли 2017 година, за да направи света на Изабел и Николай още по-красив и щастлив. Винаги съм знаел, че когато видя за пръв път отрочето си, ще има много сълзи, не съм сбъркал, наистина беше така. Това са най-сладко-горчивите сълзи на радост, бих казал. Рали се развивала съвсем нормално, до 6-я месец, когато родителите й забелязват нередност.
когато се почнахме от време на време да я слагаме, леко седнала в нас и започнахме да забелязваме, че отпуска леко главата си, ние държи изправена, леко отпуска на една страна и всъщност това бяха първите симптоми. След прегледи при лекари и терапии в София, от които Рали не се повлиява достатъчно добре, се стига и до ядрено-магнитен резонанс. В него имаше се открика находки, които насочват към конкретно Ли синдром и митохондриални заболявания. Най-рядката от редките болести, така описват синдрома на Ли, заболяване, при което митохондриалният енергиен метаболизъм е нарушен. Тоест, митохондриите не могат да произвеждат достатъчно енергия. Вследствие на това, клетките умират една по една. Затова и най-леката инфекция може да бъде пагубна за Ралица. Несъмнено едва ли има по-тежък момент в живота на човек. Шок, чувство на безсилие, как да го нарекат, дори когато докторите ти кажат, че няма надежда и трябва да се премириш с това. Вътрешно е доста трудно човек да се пречупи и да приеме подобен факт. Постепенно Рали започва да губи силите си. Бързо се изморява, защото болестта отнема енергията й. Престана да бука, впоследствие спря да се усмихва, спря да плаче. До сега така и не се е възвърнала тази способност. Хайде, ма бе, тати. Въпреки мрачната прогноза, Николай и Изабел не се отказват и търсят надежда в науката и в медицината. Така, миналата година откриват екипа на доктор Стивън Грей от университета Саутуестърн, Тексас, който има амбицията да започне разработването на генна терапия за мутацията на шеста субединица на АТФ синтезата, най-често срещаната мутация на заболяването и точно тази, от която страда Рали. Срещнахме се с този екип. Те разработиха някакъв план за действие в рамките на 3 години за изпълнение на предклинични изследвания. И се надяваме с тази терапия до много голяма степен да заличим последиците, които реално носи това заболяване. Изабел и Николай стигат до екипа учени чрез американската фондация Rare Village, основана от майка на дете с синдрома на Ли, но с различна мутация от тази на Ралица. Кейси Уолабън е двигателят на кампанията в Съединените щати, която набира средства за научния експеримент. Здравей, Кейси! Кога започнахте кампанията за синдрома на Ли? Започнахме преди около 4 години с генната терапия за моя син и неговата мутация, която е различна от тази на Рали. Затова обсъдихме с учените идеята да работят и върху мутация на шеста субединица на АТФ синтезата. Свързахме се с много семейства, които имат дете с тази мутация. Разказах им за възможността и те бяха толкова развълнувани, веднага се впуснаха в набирането на средства. Това е единственият изстрел, с който разполагаме, и нашите усилия и усилията на всички родители, които имат дете с такава мутация в момента, е да съберем нужното финансиране за реализиране на проекта. А то никак не е малко, около 600 000 долара са необходими. Набирането на средства тече и в момента. Събрани са вече близо 200 000 долара. Как ще бъдат изразходвани тези пари? Парите ще бъдат инвестирани единствено за генната терапия за мутацията на шеста субединица на АТФ синтезата. Това включва изследването върху лабораторни мишки, как влияе терапията върху тях, дали въобще влияе. Всъщност, ние наистина не знаем дали терапията ще проработи. Но това е единственото нещо, което може да помогне на нашите деца. Доктор Кинлан Линг е част от екипа на университета Саутуестърн, Тексас, който разработва генната терапия. Доктор Линг, може ли да ни обясните с прости думи какво точно означава синдромът на Ли? Представете си, че имате електрическа кола с дефектна батерия. Двигателят все пак работи, но не може да карате толкова бързо, колкото ви се иска и не може да я използвате активно. Това се случва и с пациентите с синдрома на Ли. Засегнати са органите, които имат нужда от най-много енергия. Мозъка, сърцето, мускулите. Колко време вече работите върху научния проект?
Работим върху терапията от една година. Опитваме се да създадем генна терапия, която всъщност да коригира причината за заболяването. Тоест искаме да вкараме здраво копие на гена, което да замести дефектния ген и по този начин да коригираме мутацията. На какъв етап е изследването? Все още сме в много ранна фаза и активно работим върху терапията, но мисля, че има надежда и именно за това работим върху нея. Давай, давай. Браво, тати. Браво, моето момиче. В тази надежда са се вкопчили всички семейства на деца с синдрома на Лии, а Николай и Изабел мислят глобално. Искат да имат принос в откриването на успешна терапия. Вярваме, че тя ще е полезна и на всички други родители, които в последствие ще се сблъскат с тази нелека диагноза и ще имат шанса още в самото начало да преодолеят това препятствие много по-леко, без да изминават целия този път. В най-добрия случай, ако разработването на генната терапия върви по план, след още 2 години ще стартират клиничните изпитвания. До тогава целта на родителите на Рали е да се грижат толкова добре за нея, че да може тя да дочака терапията и да бъде включена в изпитванията. Затова семейството включва в грижите за нея и редовни рехабилитации в център в Словакия, където специалисти имат опит в работата с такива деца. Специалистът Доминика Духова провежда рехабилитацията на Ралица вече 1 година. Ралица е много хубаво и умно момиченце, което, ако иска нещо, го постига и успява. Тя може да се изправя сама, но бързо се уморява и изтощава. Ето защо с колежката се стремим да провеждаме рехабилитацията под форма на игра. Забелязвате ли подобрение? Трудно е да се направи преценка, но винаги, когато Ралица идва, забелязваме малък напредък и сме приятно изненадани. И всъщност, с оглед на диагнозата и дори малкият напредък означава голям успех, както за нея, така и за нас. И за да продължи напредъкът, Ралица всеки ден приема така наречения митохондриален коктейл. Набор от 15 до 20 хранителни добавки, които да печелят време, защото и дават така нужната енергия. И тъй като са горчиви и неприятни на вкус, Изабел често ги прикрива в сладки храни. Това и дава време и отсрочка да дочака, надяваме се, разработването на генната терапия. Равносметката. За тези 4 години Изабел и Николай са имали много щастливи моменти. Те се крият в малките стъпки. Има едно предимство на това да имаш дете с увреждане и с рядко заболяване. И то е, че всяка малка стъпка, всеки малък напредък е най-голямото щастие. Беше огромно щастие, когато тя се научи да седи самостоятелно. Беше огромно щастие, когато тя се научи да пълзи. Беше огромно щастие, когато тя започна да се изправя в кошарата и да се предвижва, държейки се за ръчички. А апелът е апел към обществото. Кратък е и ясен. Светът да помогне на децата като Рали. Защото каузата на Рали ще помогне на света. Всички хора, които ни гледат и са съпричастни с нашата кауза, да се включат и да помогнат в опита ни да финансираме фондацията, която отпуска средствата за този проект и заедно като общество да преодолеем синдромът на Лии. Познаваш родителите на Рали и само виртуално. Искаш ли да им кажеш нещо през нашия ефир? О, разбира се. Николай и Изабела, толкова ми се иска да бъда до вас и да прегърна Рали. Вие правите невероятни неща за нашата общност, за децата с синдрома на Лии. Нямам думи да ви се отблагодаря. Вие сте вдъхновение за всички ни и ще направим промяната заради нашите деца. Благодаря ви от цялото си сърце. Защо се включихте в този експеримент? Срещала съм родители и техните деца с синдрома на Лии и виждам страданието им. И си дадох сметка, че мога да помогна с моя опит и познания, защото дори не мога да си представя, ако аз имах дете с тази болест. Просто да чакам то да си отиде. Тъжно е.
sad. Горда съм, че имам толкова борбено момиче. Толкова силно и борбено момиче. Кой е всъщност най-важният урок, който си взел от тези 4 години? Човек не бива да се отказва и да губи надежда. До последно. Тази история започна като в приказките. Двама млади и едно дете. Сега и тримата се надпреварват с времето, за да променят края на тази приказка. А какъв ще е краят на тази приказка, зависи от медицината, от науката и от нас, хората. Защото светът може да помогне на Ралица и Ралица да помогне на света. Благодаря ти за тази история. Аз си мислех, гледайки всички хора, с които разговаря, тъй като ти много време работи по тази история, как нито един от тях за нито един момент не излъчваше мък. Всички бяха мобилизирани, изпълнени с надежда. Абсолютно нито един от тях не беше обезверен. Всички вярват, че това ще се случи, защото здраво работят за това. И Изабел и Николай са на път да направят нещо велико за света. И те са общност. Те са световна общност. Световна общност, но двигателят са нашето семейство, българското семейство са двигателят, което така остана на заден фон, защото те не искат да говорят за това, но всъщност те са двигателят на цялата терапия и набирането на средства. И си мисля, че е редно ние като общество да подкрепим нашето българско семейство, да направят нещо велико за света. Могат да открият информация как да помогнат на страницата Приятелите на Рали в Фейсбук. Можем да станем приятели на Рали. Точно така. И ще е чудесно. Криси, благодаря ти. Дами и господа, Кристина Газиева е Спасените. Това са 120 минути в предаването. Следва.